Добро утро, хора, не сме се виждали от един месец. Вие си мислехте, че ма няма, но не. Аз съм тук. Часът е точно 9:03 минути и аз сега ще си направя едно двойно хубаво готино кафенце. След това процедурката да разходим лево и после ще ви взема с мене на море. И няма да ви казвам на кое море. Нека да изненада. След това ще ви снимам малко от днешния ден, понеже знам, че ви липсвам. И така, хора, отиваме на разходка, разбира се. Сега бяхме в асансьора с едно момиченце, се качи от 5-я етаж с котенци. И то се направо откачи. Какво стана, бе, Луд? Той направо не знаеш какво става. Тук 2-3 минути по-уля, все едно котка не е виждал. Пък толкова с години живявам с котките. Какво да ви кажа, дядо вече. И те, аз общо взето ви казах, че няма да ви кажа на кой плаж ще ходим. Нали, с такова впечатление останахте, предполагам, от началото на видеото. Обаче ще ви кажа. Мислим да ходим на Камчия. Ходихме миналата седмица във вторник. Да, днес сме понеделник, 23 юни. И във вторник ходихме на плаж и супер много изгорях. Направо почнах да се беля, сега не се мазах с нищо. После се мазах с кисело мляко, с пентанол или пантенол, или как се казваше онова. Направо го изхъпих целия флакон. И днеска мисля вече да се намажа с нещо, преди да отида. Да ви снимам малко там, как е, що е. Миналата седмица беше уникално. Плажа беше все едно, че си на басейн. Нямаше една вълна, никакви хора около нас. Нямаше никой. Много чисто, много готино. Нямам думи, просто най-якия плаж, на който съм ходил последно време. По принцип ходихме на Дружба предните години. Обаче едно е, че вече синята зона е 3 лева на час. Ние не че седим много, ние седим горе-долу 2 часа на плажа. Ама много ми е препълнено вече. А Камчия си е Камчия. Топ. Сега, какво друго да ви кажа? Почнах малко така да отслабвам. Свалих 7 кг от 21 май до сега, 23 юни. Абе да, за един месец 7 кг. От 101 на 93, което е топ. Още 10 и съм направо топ. С вас какво става? Пишете в коментарите къде ходите на плаж, ако изобщо ходите. Защото нали, повечето хора от Варна, като знаят, че морето е наблизо и не ходят много на плаж. Поне аз бях така преди. Ама сега гледам да ходя, защото хем малко така да свалям. Аз поне 500-600 грама свалям от плащчето, което е много добре. Разбира се, и вечер късно не ям, не пия. И получават се нещата, ли? За сега да не казвам голяма дума, добре. И айде да направим малко крачки. Като казах крачки от 21 и 6, значи от 27 дни. Всеки ден прави по 7-8 хиляди крачки. Сега са боря за 4-ти медал, 4-та поредна седмица. Така че хора с вървене се отслабва. Разбира се, трябва някакво режимче. Няма как. Айде, тук хората нагледат все едно съм много голям инфлуенсър, пак то нищо общо. Макар че сме се дигнали с 2 човека. Също така хора да ме последват и в Instagram, TikTok, там качвам някакви видеа. Ще ви оставя TikTok и Instagram някъде долу, ще видим къде. И сега правим си тук малко крачки, както ви казах. Нещо пропускам, да, другия месец мисля да направя един епичен влог, който трябваше да направим миналата година, ама тая година ще има парт 2. Разбира се, хора, влязох в магазина да купя на дядо Вилио храна и на този пак му подариха нещо, бе. На мен никога никой нищо не ми подарява. А на този му дават протеинчета, парчета, гранулки да пробва някакви меки.
Нямам думи. Един път не се случи да вляза в магазина и някой да ми подари нещо. Даже един нездравословен чипс да е гаден. Подарете ми. И хора, ние дойдохме в Камчия. Малко да се поразходим, първо да видим как е, що е. И как да е, като всяка година общо взето. Идвахме преди 3 или 4 години и бяхме тук се качили на една лодка на българската амазонка, както казва тук шофьора. Ама сега мислим да не се качваме, по-скоро после може да отидем да хапнем нещо. Макар че пак не сме сигурни дали ще ни се яде. Пък аз съм с колата, то с яденето идва и биричката. Нали, деца вика поне една малка. И тук какво има? Старата лодка. Е там долу Камчия. Тук бунгала. Там пътя въобще си нямам на идея до къде води, ама да. И като слезеш от колата, веднага те хващат тук пичовете. Лодка, водно колело, всичко има. Айде, давайте. Българската амазонка, може да видите змии. Черната пантера от Шумен е тук, може да я видите. Това направо ви казвам. Ето какво има, разходка с корабче. Да. И общо взето никъде не пише кое колко струва. Това е интересно. Не пише колко струва, нали, лодката, колко струва гребане, кану, каяк има тук. Няма меню на ресторанчетата, нали? Няма да са сложили меню. Бира, мира, кое колко струва. Ама си има хора, някакви групи с деца. Предполагам повечето са такива украинчета. Сега ще ви снимам магазинчетата. Сега ще ви покажа тук да видите реката. И това е готино. Винаги тук сме сядали. Даже са оставили такто leaf review. Браво, бе! И да. Доста свободни лодки има, между другото. Преди не беше те, бяха само няколко. И помня, като идвахме, шофьора беше пил 4-5 бири. Капитана по-скоро. И ще да се блъсни човека, ама хубаво, че видях. Както и да е, то беше преди. Заведението е много готинко, може да седнем тук после да пинем по една безалкохолна бира. И така, видяхте тук как седят нещата. Сега палим и отиваме на плажчето. Все пак сме дошли за плажа.
Ето хора, взехме си картофки по-селски, цацка, чаша винци и една половин бира, да ни кажете нещо, нали, че съм с колата. Казах си 5 ми 100 грама бира, само да я усетя. И я усетих. Тук сме на рекичката. Хапваме, пиваме, после тръгваме и ще видим. Ще отида до Kaufland да взема една течност за чистачки, че са пуснали на промоции, пък моята свършва. И така. Еми хора, ние тръгваме вече към Варна да се прибираме. Хора, аз ходих до Kaufland, взех течност за чистачки, 2 броя тук да имам за лятото, да не се занимавам. Че си казвам утре, сега гледам промоции Perfection. Сега се прибираме, вземем едно душче, разбира се, и излизам с кученцето, правя една разходка, още около 5000 крачки трябва да направя и после вече почивка. Ето тук хора, взехме си по едно душче и сега, разбира се, малко на разходка, както ви казах. Днеска е 26 или 7 ден, ще ви излъжа вече. Откакто си правя крачките всеки ден, поне 8000. И сега отивам на разходка. Поръчали сме едно суши, че днеска цял ден не се яде суши. Направо с тая мисъл се събудихме за суши. Айде. И чрез да ви кажа, докато поръчахме, много тежко беше. Първо от едното място, нали, звъним, те днеска не работили в понеделник, извънредно. Влизаме в Глово, всичките сушита не работят. Не знам как така, какво стана. Днеска направо, ако мога да ви сложа снимка някъде долу, ще ви покажа. Такова нещо не ми се е случило. После влязохме в Киями суши. Че се обаждам, не можело, нали, да се обадиш, трябва от онлайн да поръчаш, били с външна фирма. Добре. Пробвам онлайн, не ми приема адреса. Пробвам втори път, трети път, четвърти път, не става. Не става, обаждам се. Ами господине, трябва да сте 5 км, нали, така, има си опция да сте на 5 км от заведението. Викам, аз съм на 2 км от заведението, не на 5. Искам да ям суши, да гледаме Мистер Кеш, да гледаме на Walking Dead, днеска почивен ден, да се разходя кучето, да се прибера, да си сипя едно питиенци, както трябва. И дале станаха нещата. Те малко като знаеш как да им говориш, нещата стават. Къде отидем, бе? Надалеч някъде трябва да воля. И тъй, аз от една тема в друга, няма значение. Пишете там в коментарчетата дали обичате суши. И какво да ви кажа, какво да ви се похваля нещо. Много съм изгорял. Почвам са пели от предния път, че и сега съм изгорял още. Ма няма как, 31 градуса все пак. Сега те хората да живеят в Дубай, там какво има или в тези страни топлите, направо не знам. И тук се оплакваме от 30 градуса. Ай! То хубаво съм излязъл да правя още 6000 крачки, ама са те спечели тук, бе. Ама дядо Вилево не знам как ще ги направи. Това момчето вървяхме тук 200 метра и вече иска да си ходи. Вижте го. Едвам се качи на моста.
Дядка, айде бе, тука змии има. Хич го няма. То дядо вече момченцето, ама държи се, голям пич. И сега отиваме тук малко да се разходим, да видим как е. Сега излизаме тук на улицата на моя приятел Ладо, легендата, дето е обещал да разкаже историята за гугутката. Така че скоро време, другия месец, надявам се, ще се виждаме, ще го напия яко и само за вас историята за гугутката аз съм обещал и той също е обещал. Това е една от най-епичните истории и след нея ще искам да ви разкажа историята за пилешките крилца, които не са пилешки. Ама няма да издавам. Браво, му друже. Само ви казвам за пилешките крилца, които щял да ги яде или аз съм щял да ги ям, няма да ви загатвам повече, които крилца не са пилешки. Уникален е този човек, уникален. И да, и там горе живее, аз съм ви показал, там на 13 етаж, фаталния. И така, обещавам някой път, там долу ще сложим обещано. Някой път ще разкажем тази история само за вас. 1100 крачки по-късно и той има дърпа към къщи да се прибира. Направо нямам думи. Дядо, какво ще правим? Не знам. Трябва да изляза някъде аз без него да си довърша крачките, иначе няма да мога да заспа. Кога се възползвам от това да отида да хвърля боклука и да си направя още някой друга крачка, защото задължително трябва да си ги направя днес. Утре печеля медал. Нямам търпение вече за медала. Това е, че на телефона имам вече доста повече крачки. Понеже като хора на плаж не си вземам часовника, той не е, че не е водоустойчив, ама все пак да влизам в морето, в солената вода с него. Нали, дават го, че е за океани, за 50 метра, не знам с какво, не знам защо, ама не. Берси. И часът е 6 без 15, аз отивам до магазинчето, първо хвърлям боклука, правя малко крачки, ще си взема една-две бири, някаква количка, нещо за утре, сутринта, зеро меро или ще видим. И после се прибирам, то също ще ма чака. И пускаме мистер Кеш да Walking Dead. След малко като се прибера и ще ви снимам сушенцето как изглежда и аз нямам търпение да го видя направо. Много ми се папка вече, не издържам. Хора, аз ходих до магазина, взех си биричка. Асансьора е на първия етаж, но не, няма да го хвана. Ще се кача по стълбите. Взех си биричка, така диетична, шуменско. 330. Една диетична кола за утре с кафенцето. И сега ще хапвам диетични суши. Айде. Взех сушенцето. Няма да ви го показвам сега как изглежда, после ще ви го покажа. Ментичка, лимонче, понеже нямаше лайм, газирана водичка, бялото ромче е в шкафчето. И сега ми са едно мохито, така, лятно мохито да направим. Да ви покажа малко бармански умения. Включвам се след малко. Мохито в домашни условия с лимон вместо лайм и бяла захар вместо тръстикова. Ама, който каквото има, са казали хората. Подръчни материали толкова. Една разядка авокадо, чередоматка, лук, подправки. Сушито е на масичката. Малко съм се запахтял тук, понеже правих крачки до сега, тичах малко вкъщи. Поизпотихме се пак. И така, да ви благодаря. Питенцето след малко, разбира се. Знаете процедурката. Инстаграма ви го давам. Тикток може да ме последвате навсякъде. Гоним 1000, а не 200. Айде до другия път. Чао!